Миро, значи... Това е всеки път. От самото... Да. Къде Миро, къде си? Едно ма и сън. Партизанското име му е било. Да, сманат съм. Нали така? Правилно ли не усещаш? Защо така? Да, и тук не знам. Даже аз понеже съм от хората, които се наблюдават, нали, наистина като не знам явно как спия вечер, но най-големите ми схващания, Симо, идват от оставането сутрин, в смисъл от лежането в леглото. Добре, Не знам кое не ми е наред, матрака ли, така се чувствам. Сутрин, Да, като се събудя. добре, хората лежат, не нищо няма. Оттам, иначе не си мисли, че пазя се, нито стоя на климатици, нито шалове, ето на слагам, убивам се. Така се го обяснявам аз, чисто логически защо е така, оттам като се събуди. И сега паузата, ние преди го направихме началото на февруари, сега идвам след месец и половина, не след месец, средата на февруари горе-долу и за този период, може би ако бях дошъл началото на февруари, ще да бъде по-малко по-малко пауза. Да имаш да експериментираш, Не да видиш знам. къде какво има. Там просто нито съм го, пазя се, взимам. Име слабичък. Да. Име това Знаем ме, спокойно. Дишай. Не знам рефлукса, защо се обостря така. Дишай. Рефлуктивно е. Искаш ли вода? Да. Чакай. Рефлукс има и то много жестоко. Ма вечер имаш ли звук пак? Или само преди деня? Пих това не, това в момента е обострено от какаото, което пих и тук ми полепна по гърлото и съжалявам, че... Ако ми беше звъннал, нямаше да пиеш какао.